има леко пътно-транспортно происшествие с ескортиращ автомобил от моята охрана. Екипът е действал изцяло според разпоредбите на закона и инструкциите за НСО. Но може би ви прави впечатление, че много зачастиха тези ситуации. Сигурно си спомнете, специално вашата медия, че се внушаваше как моята съпруга шпори Мерцедес на НСО като някакъв автоджигит из булевардите на София. Спомнете си режисурата в Харманли, която целеше да изкара моят баща автохулиган. Да добавим и последните случаи. И винаги, всеки път, в тези ситуации има някакво видео, се пуска в мрежите. Или от общински камери при грубо нарушение на правилата за работа с подобна информация и нейното съхранение. Или от случайен свидетел с така интересно минало. Мобилизират се министри да се хвърлят по студията. Нагнетява се медийна истерия. Сами можете да отгатнете кой е поръчителят на тези суперпродукции.